Държавата в предизборен режим официално започна политическата битка преди местния вот и референдума на 25 октомври. Защо гласуването след месец се очертава рекордно сложно? Марина Секова по темата. Марина, слушаме те, обясни ни. Добър вечер. Действително, експертите са категорични, че в новата история на България това ще са най-сложните избори. Сега ще се опитам да ви покажа защо. Виждате за първи път 5 бюлетини. И ако бюлетините за кмет на район, кмет на община и кмет на кметство са сходни по начин, по който ще се гласува, то бюлетините за общински съветници и за национален референдум са съвсем различни. Но не само това ще е новото на тези избори. За първи път резултатите от машинното гласуване действително ще бъдат отчетени след края на изборния ден. Сега се обръщам към Стефан Митков, който е част от фирмата, която организира машинното гласуване. Как ще функционира то? Машинното гласуване е елементарно. Показвам ви как става нагледно, без да агитирам за никой, просто нещо произволно натискам. Потвърждаване и това е. Процесът завърши. Вземаме една разписка, която сгъваме, поставяме в отделната урна и това е цялата процедура. Така, поне на пръв поглед изглежда лесно, но да кажем, че ще е възможно само в София на 50 избрани места. И все пак нека да видим какво още трябва да знаем за изборите след месец. България се готви за избори, а село Долни Цибър още се чуди да гласува или не. Да, още не сме вземали решение. На миналите избори нито един човек тук не отиде до урните. Така си отмъстили на държавата, че ги е забравила. Сега шанс за висока избирателна активност има. Че гласуваме, няма да не гласуваме. Или пък може би няма. Колко хора има неграмотни, да не знам. Тъй, че се справят хората с тези избори. Причината. Доста са тия бюлетини. И доказателството. Това са бюлетините, примерните. Знаете ли коя бюлетина за какво? Не знам. Защо нищо не знам и не ги разбира. Не знам. Как ще се справите да гласувате? Еми, с мъжа ми двамата. Те влезем. Той че ми каже. А за референдум тук и дума не може да става. Та аз не знам дори какво е това референдум. Вотът, признават експерти, ще е сложен. Но това не е първия път, в който гласуваме две в едно. През 91-ва избирахме едновременно за местна власт и парламент. Много добре се справи тогава българския народ. Преди 4 години отново, този път за местна власт и президент. Българите отново се справиха отлично, ще се справят и този път. И все пак очакват ни 5 бюлетини. За референдум ще гласуваме с да и не. Той не знам за какво е. Референдум. Да. Знаете ли защо е този референдум сега? Що се приказва, ама... При избора за общински съветници ще можем да използваме преференция и така да предпочетем не само партия, но и кандидат от нейната листа. За кого ще гласуваме с преференция? Не знам. Нямам на представа. В оставащите бюлетини гласуваме за партия и посочен от нея кандидат. Избирателят може сам, както казах, да избере дали да гласува за всичките видове избори и за националният референдум или само за определен вид избори. Специалистите предупреждават също да се заредим с търпение пред урните, защото този път вотът може да отнеме повече време. Няма смисъл, като влеземе в тъмната стаечка, там да мислим за кого. Значи, този избор трябва да е направен в нашите глави, а вътре само да извършиме техническата част. За местния вот могат да гласуват хората само с постоянен и настоящ адрес в България от поне 6 месеца. А на референдума имат право да гласуват българите и у нас, и в чужбина. Все още не е ясно къде ще е най-дългата изборна бюлетина. Това ще стане окончателно ясно едва 7 дни преди вота. Иначе един от основните претенденти се оказва София. И ако действително 42-мата кандидати за кмет на община бъдат толкова окончателно, то бюлетина ще изглежда ето по този начин. Минимум 6-7 страници в момента държа в ръката си. Но, както са наясно, това ще стане окончателно ясно едва 7 дни преди вота. Да. Това е сега от тук. Марина, благодарим за информацията. Марина Цекова.